Студио 999 ще видите. 6 години от наводнението в Устово. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Драгомир Михайлов, репортерът, от който не става гайдар. Гости от Япония на събора. Нацвирване с гайди. Ивайло Захариев под прикритие. Посрещнете водещия Марин Милашки! Добре дошли в студио 999, единственото предаване, в което водещият аз, Марин Милашки, има три ризи. Една за сватба, една за погребение и една за купон. Сега съм с тази за купон. Да започваме. Нека да започнем с актуалните местни новини. Мерят до грам какво яде депутатът. След направено щателно проучване се е оказало, че най-много грамове, 863 милиона, е изяла Искра Фидосова, което се равнява на кебабчета от тук до Луната и обратно. В неделино си спретнаха екшен изпълнение, недоволен от тока, сви колата на инкасатор от енергото. За да решим този случай, сме поканили този недоволен гражданин Пешо Жичката в студиото. Здравейте, господин Жичка, защо точно Жичка, каква е тази фамилия? То от едно време ми остана тази Жичка, че като ми потърсят пари и давам на къс. Какво те накара да откраднеш колата на инкасатор? Това е престъпление все пак. То знаеш колко пари ми написа за ток? Колко? Не мога да кажа тук пред ефир. Но аз не само колата му откраднах. Две кокошки, три магарета, 48 овце. Всичко да ти още, всичко награби. Магаре? Какво магаре си му откраднал? Ами, много яко магаре. Има всичко, всички екстри. Ах, само като се те за то. Магарето шиби дах, 4x4 елуши. Перфектно, на 300 000 км. Не е второ такова. Господин Жичка, това си е много престъпление. Вие са затвора? Как може така? Затвора? Ми да. Той затвор. Аз той не можах да оправя сметката за тока. Не ми стигнаха 20 лева. Тапа от комшията взеха. А ВК, имате ли да плащате сметки за ВК? Абе да ти кажа, то стока памина леко, а то от ВК какво направих? Какво? Взех му женичката. Браво на тебе! А на него му откарах там моята зла тъща, порода усойница, господин Милашки. Ах, да ви попитам, само като се сети и пот ме избива. С какво се отоплявате зимата? Аз му откранах на това и дръвцата, 30 на кубиката. Да се топлим с жена му през зимата, че... Ами той с какво ще се топли тогава? Той се топли с двете тъщи, усойници, че... Ах, ма... Само това ли е? Имате ли телефон домашен? Абе, то телефона... Ца аз се прибирам да видя каква е сметката за телефон, че да видя колко кабел да открадна от телефонната централа, че и тям... Уважаеми инкасатори, пазете се от този опасен човек. Пак да му кажа името Пешо Жичката. Нека сега ние да продължиме с новините. Тази събота се навършиха точно 6 години от голямото наводнение в квартал Устово. Датата беше почетена с молебен. Датата 6 август е оставила ярка следа в спомените на смолянчани. Точно преди 6 години реката бучи страшно. Поройният дъжд се изсипва от продънените небеса. Ниското корито тогава не успява да задържи стихията. 218 литра дъжд на квадратен метър се излива в Смолянско. Улицата и къщите в квартал Устово започват да се наводняват. Тогава пораженията за цялата община възлизат на повече от 14 милиона лева. Затова всяка година на тази дата инициативен комитет в най-пострадали от водната стихия квартал Устово организира молебен за Божията закрила. По традиция курбанът се организира от инициативен комитет с председател Дора Михалевска. Сред множеството забелязахме заместник кмета инженер Румяна Янчевска и много представители на местната власт. Свидетелите на бедствието коментираха: молим се такова нещо да не се случи повторно. Няма да забравим ужаса, но и сме благодарни, че стихията не взе жертви в квартала.
Днес предаването ни ще е много специално. Ще има много музика, песни, танци, гурмета, чевермета, а без една дума събора в Гела. Нека сега да видим какво засне нашия мултифункционален репортер Драгомир Михайлов. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Драгомир Михайлов, репортерът, от който не става гайдар. Присъствахме с нашия екип на традиционното насвирване с гайди и събор в село Гела. Надяваме се, чрез това предаване на Студио 999 да ви направим съпричастни към магията и изкуството на българския фолклор и българската гайда. На пръв поглед събора в Гела е събор като събор с много хора, много палатки, много сергийки, с захарен памук и класическите кебапчета и бира на корен. Само че събора в село Гела има и няколко много специални характеристики. Най-специалната е, че се случва в сърцето на Родопите и че там се организира ежегоден гайдарски събор. Тази година в надсвирването се включиха над 40 гайдари. Те се съревноваваха в три възрастови групи. Оценяваха ги жури с председател професор Милчо Василев от Академията за музикално и танцово изкуство в Пловдив и гайдарите Костадин Илчев и Георги Михов. При най-малките първото място си го разделиха мълчуганите Иван Дурев и Емилиан Тодинов от София, а за камерно изпълнение Александра и Борислав Тоневи. Във втората група журито отличи като победител Костадин Тодоров. В групата от 15 до 20 години победителите за камерно изпълнение са Костадин и Александър Терзиеви. Призьор в групата над 20 години стана Иван Балабанов, а триото Костадин Герджиков, Янко Марангозов и Атанас Пеев взеха отличие за камерно изпълнение в същата група. След гала концерта и награждаването, родовете на селото се събраха и на поляните се завъртяха хора с певеца Димитър Керемечиев, Любомир Петев, Петър Янев и ансамбъла за автентичен фолклор на село Гела Манол Радичев. Трудно да се каже кога води началото си този събор, но може да се каже, че от памти века. Тук се събират родовите. Тези бурики, тези тополи, всяко си има род. И там се сядаше едно време. Обаче повечето от дърветата рухна, те са стари и сега са на мес, сега трудно може да... Означава ли, че родовете вече не се събират? Събират се. Пак се събират, сега ги има. Събират се, но не както едно време. Мястото е прочуто с това, че на тази бърчинка срещу параклиса е кондисвал Александър Македонски със своя екип, със своята войска, и тук са провеждали тренировки, боеви, каквото трябвало. А от тази страна и от тази страна има две сцени, където едно време Дионис е провеждал своите тържества. Гости идват от цялата страна. Има и от чужбина. Сега в момента има и французи, аз ги срещнах. Тук англичани има. Разкажи ни, кой те запали по гайдата? Тати и дядо. Те свирят ли на гайда? Да. И от колко време се учиш да свириш на тази гайда? Както почнах първи клас. И добре, ти защо примерно, какво обичаш да правиш през свободното си време? Ами да свиря на гайда. И добре, ти си... Така, нямаш ли... Обичаш ли да си играеш с приятели, да седнеш пред компютъра, да пуснеш някоя игра, да гледаш някой филм по телевизор? Да, обичам. Обичаш да свириш и на гайда? Да. На друг инструмент свириш ли? Не, съм на гайда. А ти откъде си? От Смолян. И колко често свириш на гайда? Ми много често. Всеки ден, кой ти помага? Свира сам само кога тача е свободен. И какво ще ни разкажеш за
твоята гайда? Ми добре. Тъмър ми е. Кой тя е правил? Дядо ми я направи, Калеко. Ами, очаквам да спечеля. И мама тази да ме снимат. Ами аз искам да стана доктор. А междувременно ще продължиш ли да свириш на гайдата? Да. Добре, желая ти успех. Това нещо се възроди. На времето имаше много гайдари тук. Де се казва, от трима души двамата свириха. Е, че не перфектно. Те всеки си любител бил. И в течение на време тук на този събор ставаше голям събор. Свириха гайди тук на компании, на родови се събираха и така нататък. И постепенно гайдата, родопската каба гайда си се поддържаше. И до днеска млад кадър има тук вече. Заведала го тук на цвирване, друга да няма никъде такова. Тия дискотеки, дето ги направиха, тая младеж някак се отстрани. Така-та повече почнаха да налитат. Едно време младеща ходя по тия планини, дето са в мъгла, сега с овце. По цял ден свири с гайдата, с овцете там. И жените пееха стари исторически родопски песни. Сега всеки един гайдар, за да почне една песен да я свири, той трябва да я знае, да я пее най-напреш. Тогава да и свири. Аз имам, честно ми говоря, гайда 60 години съм свирил с нея. Вчера извадих и съм я целувал. Текна ми сълзите, че я оставям вече. Die berühmte Gela Gaida Wettbewerb zu hören. Das ist mir der присъствена известния конкурс за гайда в Гела. Откъде разбрахте за този конкурс, за този събор? Wo haben Sie gehört für diesen Wettbewerb? Wir haben Musikkurs da unten gemacht seit 5 Jahren und dadurch wussten wir das. Ние организираме за пети път в Широка Лъка музикални курсове и винаги искахме да дойдем тук, сега идваме за първи път. И как ви се струва тук обстановката, музиката, гайдарите, участниците? Wie gefällt euch die hier die Musik, die Geiger spielen so überhaupt? Много хубаво. Много хубаво. Супер. Много ни харесва. А кога за пръв път чухте българската каба гайда и какво си помислихте първия път, когато присрещате с тази гайда? Както и цумерсте мал родопа гайда кихиот. Аз както и гадах, то па ен шъни с инструменти, со да? Като цяло българския фолклор. Бахаут и фолкс музик аз България. Со им на туа? Имаме такъв фестивал, който да се провежда на открито. Deshalb, also wir wollten erzählen, das ist also diese Volksmusik, ist es eben schon also mit Natur also zu tun hat. Това ще бъде интересно да знаят, че народната музика тук се свири в природата.